Чух маня. Значи, в началото, като видях тази така нелепа информация, според мен, получих един случайен шок, комоция. След това се замислих над истинските ценности в живота. Какво ще стане, ако купиш един мач? Ще имаш 2 лева, 3 лева. Ще купиш една вафа хипер 2. Ще купиш пумбер, голямото, 1 литър дето е. Точно пумбер, да. И парите ще свършат, брат. И като купиш мача, какво стана? Сега ние излизаме, убиваме ги от бой. Пак ги убиваме от бой, хората. Слушай. Сега 20 минути ще го изпилим. Хубаво, Аз ще го наговори. Защото, примерно, мача е бил купен. Никой сме виновни, че мача е купен, да не съм го купил аз, бе. Ако бях купил, ще имам честно, няма. Накарам бънкър трактор. Кога няма се притесняваш? Спираме на закус. Вие бяхте с бисти новините с Ани Саличи, Магърдич, лъжа. И Магърдич, и Мага Славаджина. Кой има там?